ръцете и очите, за да те виждам и прегръщам аз. Но се да няма, пак ще се затичам към теб в най-трудния ти час. Без теб какво бих бил? Дърво без корен, без хляб и сол, без слънце и вода, по-чужд от чуждите в света. Огромен, по-сам от вятъра прониза есента. Аз знам, Българио, аз знам, че друга няма като теб. На колене не би застанала ти в този свят. И в теб се кълнем. Аз знам, Българио, аз знам, че друга няма като теб. На колене не би застанала ти в този свят. И в теб се кълнем. За теб, Българио, откъсвам цвете. За тебе истинска любов не може никой да отнеме. Желанието наше за живот. След мен не зная аз какво ще бъде, но сигурно ще бъде по-добре. И само за едно ще съжалявам, че няма да ме има някой ден. Аз знам, Българио, аз знам, че друга няма като теб. На колене не би застанала ти в този свят. И в теб се кълнем. Аз знам, Българио, аз знам, че друга няма като теб. На колене не би застанала ти в този свят. И в теб се кълнем. Това е общинският център. Делен е към община Брегово и следващите села, които също ще преминем, също са към община Брегово. Там вече са много. Да, до Връв са община Брегово. Последната община на северо-запад в България. Кметът беше долу, ако някой не е разбрал, при нас в село Ракитница. А той от тук беше, така ли, от Брегово? Той е от Ракитница, той е кмет на Брегово. Всъщност кмета казва, края тук то е много интересно, защото някои от селата, които тепърва навлизаме, ние започваме сега и навлизаме в дунавските села. Така наречените влашки села от към Дунав. От тези села, които са от към Делейна, които са от долната страна, те пак са влашки, но са по-са различни. Различни в един регион, но малко по-различни типажи етнография, хора, въпреки че всички се събират в района. Много тук постоянно хората се преминават в Сърбия, обратно в Неготин, от Неготин тук в Сърбия и е много реално се познава от двете страни. Тимок се влиза в Дунав и разделя също така Сърбия и България. И разбира се на север, което пък е Румъния. Това е мястото, което съвсем наблизо вече към Куделин се приближаваме на мястото, където е триъгълника между Сърбия, България и Румъния. Тимок ще го видим ли? Тимок, може би ще го видим, но ще минем покрай него, но няма да се отбиваме в него. Не да се отбиваме. Това приключение и изпратим анкетата, ще разчитаме, че всички да дадат обратна връзка. Кметът иска много му се иска да се случва нещо в този край, защото той казва, ние сме една друга България, непозната за съвсем различна България. Тук ако не ме отиваш да пресичаш в сръбската граница, няма какво да правиш тук. Не се развива активно туризъм.
виждате в какво състояние е общинския град. Така че ние сме, колездачите сме добре дошли тук и ще бъде интересно, ако имаме положителна обратна връзка следващата година да го развиваме. Брегово обаче, за разлика от българските така, му референции, е пункта, през които колездачите по така наречения европейски коридор Евровело 6 преминават. Това с колезденето по Дунав е най-голямата, може да се каже, за туристическа атракция в Европа за колездене на континента. От извирането в Германия от Шварцвалд до Черно море. И всяка година, особено там, където е най-развито колезденето, туризма в Германия, Австрия, отчасти Унгария, десетки хиляди колездачи колездат по поречието на Дунав, включително до Сърбия, включително до около Железни врата най-често стигат. И след това започват поради една или друга причина, заради липсата на инфраструктура, заради липса на комуникация, почват да отпадат. Ние с Дунав Ултра всъщност основната ни кауза е да популяризираме поречието на река Дунав като колездане и сега ще отидем следващото място е село Куделин, начална точка на маршрута Дунав Ултра, но поредна спирка от големия маршрут, който е по поречието на Дунав. Огромен потенциал има това нещо, той е неосъзнат напълно все още от местните, които не могат не им се дава такава визия на хората, но от това, което аз наблюдавам последните 10 на 15 години, предстоят години, в които това ще се развива и ще се развива много бързо велотуризма. Тук много често преминават колездачи с дисаги от цял свят в Брегово и все повече колездачи ще стичат в района. Така че ние, освен за обиколката North-West, тепърва сега представяме мисионери от другата концепция, която е колезденето по поречието на Дунав. От тук сега няколко километра до село Бале, където има в него археологически разкопки, както някои от вас знаят. Поречието на река Дунав е било част от границата на Римската империя. Първи четвърти век от новата ера и римляните започват да изграждат структури, с които да усвояват река Дунав като естествена водна преграда от племената на север. Северната страна на Дунав пък е било... Така ли става? И емансипацията е голяма. Супер! Виж колко интересно! Да. Добре, че ги снимам.